някакси неудовлетворена от живота си. Правих страшно много неща. В някои от сферите бях много успешна, обаче някакси не се чувствах нито доволна от себе си, нито щастлива. Това, че не стига време, няма време за всичко, което искаш да направиш. Бях станала майка, имах дете на 1 година, бях станала съпруга. Най-вече тягостно чувство, че никога не намирам време за себе си. Усещах някакси интуитивно, че силите ми свършваха и исках да намеря някаква промяна, нещо различно. Най-голямото предизвикателство на първо място беше това да се погрижа за здравето си и за физическата си форма. Най-голямото ми предизвикателство беше това да съвместя ролята на майка на 3 деца, да обгрижвам цялото си семейство и съответно да бъда на 100% в работата си. Някакси не ми се получаваха нещата. Каквото и да правя, винаги времето за мене ми отбягваше. Това беше такъв период в живота, когато правих различни промени, търсех себе си под някаква форма в различни сфери на живота. Предстоеше да взема много важни за мен лични решения. Най-искрено казано, имаше моменти на объркване в поставяне на собствените лични семейни цели, така че да можем да усещаме една цялост. По годините винаги исках и имах желанието, но си казах, че не съм готова и че сега не е момента и че може би един ден ще дойде този момент. Липсата на време. Една седмица преди това бях с някаква болка. Това ме накара да погледна, че освен работата има и други категории на живота, в които съм ги била забравила. Именно липсата на време. Да търси извинение, че не мога да направя едно или друго нещо, че ще дойде по-добър момент, по-подходящ, а всъщност това е едно залъгване. Че нямам време, че нямам нужда. Също така и че всъщност енергията ми си е добре както си е. Сами аз да си кажа, това е напълно излишно, или аз мога да се справя сам, или ще го направя както си правя винаги нещата. Така че обикновено, както се оказва, ти си най-голямата спирачка на себе си. Пълното оправдание, имам ли време за това, ще ми стигне ли времето. Понякога ние чисто в човешки план не искам ли да се влежам толкова надълбоко, искам ли да разбера или да осъзная всичко, което предстои да осъзнаят. Аз всъщност се бях спрял. Че нямам време. Моите страхове биха могли да ме спрат. Моментите бяха много, но всъщност, че животът ми е в толкова много категории. Нали, не е само семейство, не е само работа, има толкова много други неща и всъщност открих точно това, заради което се чувствам неудовлетворена. Най-важната съм си аз. Ако не освободя време, ако не създам пространство това да се случва, няма как да започне да се случва. Най-големият момент за мен беше да разбера, че човек трябва да действа, независимо от това дали иска или не иска. Всъщност разбрах, че човек е способен на много повече от това, което си мисли, че е способен. Всъщност имаме много време. В момента това, което вярвам по-скоро е не само като постигна това, че ще бъда щастлив, а как да го разгърна, как да го надградя, как да го приложа в различните сфери, как да ползвам тази енергия, така че да го доразвия в останалите сфери на живота. Думата осъзнаване. Стига да го поискаш, то става възможно. Да поема отговорност за себе си. Някак се даде много повече пълнота в живота ми. Щеш да ми е половинчато. Просто не искам да си представям какво ще да е, по-скоро някаква болка и със сигурност нарушаване на психичното здраве. Това, което ще да ми липсва е въобще идеята, че това е възможно. Щях да си живея с старите си вярвания и живота ми щеше да бъде буквално провален. Щеше да ми липсва това да имам лекота в ежедневието. Щях си действам по стария начин, който в крайна сметка е някакъв начин, който се създава от само себе си. Той със сигурност не е бил съзнат начин, не е бил нещо, което целенасочено се създава. Много неща щяха да ми липсват със сигурност. Виждам се като зациклил в поне 3 или 4 сфери от това, което сега съзнателно успявам да управлявам в ежедневието и изобщо в живота си. Нещата, които се промениха, защото в резултат от тази програма аз си позволих да направя неща, които най-вероятно преди нея нямаше да си позволя да направя. Може би ще да отнеме много години, в които да се боря със себе си. Аз сега си мисля, че късно го открих това нещо и по-добре това нещо да го знаех на 20 години. Цената е на базата на здравето и въобще по-скоро просто да съществувам, а не да се радвам на живота, както го правя сега.
Нямаше да имам въобще идеята как да отделя време за мене, за семейството и в същото време да ми достига за кариерата, за професията. Щяла да съм на тая въртележка и да не знам къде да сляза и от кое да захвана първо. Просто цената щеше да си живея в едно неведение и в една трудност всеки ден. Всичко се случва по-трудно или изобщо да не се случва. Ами цената на неосъзнатостта. Както всяко действие си носи своите последици, така и всяко бездействие. Може би щастието ми, това, което изпитвам в момента като лична удовлетвореност. Професионално със сигурност нямаше да съм там, където съм. Най-вероятно това щеше да бъде неосъзнаването, ама то прасето си стои в гьола и не знае, че е в гьола, на него му харесва. Някакси бидейки по-щастлива, по-пълноценна, аз съм много по-ефективна и по-пълноценна и в работата си. Със сигурност много ми е помогнало и продължавам само нагоре и професионално. Ти работа, бидейки една от 12-те категории, всъщност само може да спечели от това, защото печели малко повече фокус. Наредих целия пъзъл. Имам повече енергия в работата, намерих мисията си в работата. Ами те някои от сферите в живота са само свързани с това да се създава енергия в тях и може да взимаш от тях в други сфери, така че със сигурност общото ниво на енергийност се дигна. Смятам, че много силно допринесе. Нищо не ми тегли енергия. Енергията ми е повишена, защото имам ясен фокус над какво трябва да работя. Стават малко по-осмислени нещата и имаш повече фокус. Всъщност за същото време доставяш повече практически. Аз с Петър и Ирина имам история от 2007 година и всъщност те са хората, които са ме подкрепали в много трудни житейски моменти и в кризи, и в работата, и в личния ми живот. Честно казано, всичко, което са ми препоръчали, всичко, което са ми казали, и аз съм пробвала, работи абсолютно безотказно за мен. За мен са някакси много истински хора, които стоят за това, което правят. Много търсещи, много експериментиращи хора, с които аз лично много се свързвам и като човек. Това, което ми харесва и продължавам с тях и ще продължавам, е, че те искат да сбъдват мечти и искат да направят така, че това, което ти научиш и получиш, наистина да го реализираш и да трансформираш живота си. Каквато и програма за личностна промяна да започна да правя в България, аз бих препоръчал Петър и Ирина, защото те са коучове, които наистина влизат в много голяма дълбочина на това, което правят. Когато започнеш да правиш нещо с тях, ти знаеш, те няма да оставят на мира, докато не се предвижиш в някаква посока към целта си. Според мен те са абсолютни професионалисти в тази сфера. Това, което съм видяла през други хора, които са работили с тях, и трансформацията в положителна насока е огромна. Това е което ме впечатли най-много в тях. Те просто го живеят. И наистина това, което правят, го правят от сърцето си, от душата си. То е лесно да им се довериш. Мисъл, няма нещо, което да ти казва стоп, нали, тези какви са сега. Това, че си харесват работата, то си личи и не просто си я харесват, ами те правят нещата, които споделят с хората, ги правят със себе си, което е всъщност личният пример и това винаги много вдъхва доверие, като го видиш. Това са едни хора, които с личния си пример и с нещата, които разказват и които споделят, зареждат всички останали и ги водят някак много естествено напред. Техният принос е безценен. Визионерството, което видях в Петър, начина по който той подпалва нещата. Според мен Ирина е малко по-заземяващата от двамата, която пък дава ония необходим баланс, така че наистина това да изглежда реалистично, което Петър го казва. Нещата, които те казват и те карат да правиш, работят. И всъщност това е най-ценното, че всъщност ти получаваш на готово едно знание, едни умения, едни инструменти, които практически работят. Тук няма казване направи го така, а има това, което те самите казват, че те са огледало. Тоест, ти виждаш себе си, те ти дават друга гледна точка, дават инструментариум, но работата трябва ти да си я свършиш. Няма как друга да ти я свърши. Усещането. Имах усещането, че те са моите хора и че просто го усещах.